Няма особено желание политиците да работят, както виждате. Защо се случва тези разминавания в този парламент? Моята мотивировка е да работя за моите избиратели, които са ми гласували доверие. Кажете този път, всеки ден ли ще идвате на работа? Колеги, дайте да не се занимаваме с смешни теми, а да мислиме за хората. Вярвате ли, че ще се стигне до формиране на правителство? Не мога да ви кажа, колеги, към днеска. А какви са прогнозите ли? Ако мислиме за България, за българските граждани, трябва да има правителство. Ако мислят за други работи и за защита на други интереси, няма да има правителство. Какво трябва да бъде това правителство? Това е конфигурацията. Не мога да ви кажа към момента, нека да видим да почне първо парламента. Лека работа, колеги.